Огнения Дунав, традиционния фестивал на Тутракан, се проведе с богата програма, която включваше фолклор, опера и балет, танци, състезания и красиво светлинно шоу. Кметът на Тутракан също ежегодно участва в инициативата, като приготвя за гостите рибена чорба. Това е фестивал, който вече 12-та година се провежда. Само една година имаме прекъсване по време на COVID-пандемията. Мисля, че с всяка изминала година все повече хора научават за този фестивал и посещават фестивала. Това е единственият фестивал, който може да задоволи всички вкусове на нашите съграждани, на нашите гости и на всички, които са решили да посетят Тутракан, понеже всяка вечер е с различен стил музика, започвайки с класика, с народно творчество, с поп и с рап музика и, разбира се, финала. Това е, както казвам винаги, моята вечер, това е с рок музика. И така, след като се казва Огнения Дунав, разбира се, ние завършваме с едно лазерно и огнено шоу на река Дунав. Винаги това е по някоя емблематична рок песен на известна рок група. В момента приготвяте рибена чорба, даже май сте приготвили. Ние в момента я приготвим, малко си помогнах предварително, понеже трябваше да откриваме и изложбата, т.е. пленера, който тече успоредно с Огнения Дунав на шестима известни художници от България и не само от България. Така че всяка година, продължение на 12 години, аз си участвам с приготвяне на рибена чорба. Има ли нещо тайно в рецептата на тутраканската рибена чорба? Да, любов. Това е. И рок. Рока, мога да кажа, че е само една притурка към любовта, защото човек трябва да харесва това, което прави. Аз съм бил в казармата, ето сега време е да се похваля, готвач на щаба на флота, на българския флот, така че ми е хобби готвенето и това е част от моето ежедневие, когато реша да си почивам. Фестивалът е едно от най-големите летни събития в тази част на река Дунав и е кулминацията на ежегодната седмица на реката, по време на която се състоят най-разнообразни културни и спортни състезания. От 13 години съм и част от екипа на Огнения Дунав. Тази година за първи път от малко по-друга роля, разбира се, от ролята на заместник кмет, но така или иначе всички тия организации по водни спортове, по рибени чорби, по рибни ястия, по тия страхотни концерти, които правим тук вече толкова много години, са ни до болка познати. Искам да благодаря също на всички от екипа, на дирекциите, които са зад нас, с доктор Стефан, които полагат неимоверни усилия, за да може това нещо да е факт за хората и гостите на нашия страхотен град Тутракан. Само който не е организирал такова огромно събитие, не знае за какви усилия става въпрос, но сме заредени с положителна емоция и с хъст до година да стане все по-хубаво и по-хубаво. We can help because of pain. Want to know when every word that you say, the memories we made. Here we are. Освен огнена музика, състезания с рибарски лодки, преплуване на Дунав, детски анимации и културна надпревара, за гостите беше подготвена и изложба. Мотото на тази изложба тази година е «Приятели на Тутракан». И въпреки, че има художници, които за първ път стъпват в Тутракан, което си е така, аз се надявам и искрено вярвам, че това вече са наши приятели. И както винаги съм казвал, когато човек един път дойде в Тутракан, той винаги се връща пак в града. Така че първо към вас, заповядайте пак. Благодаря ви. А за всички останали приятели, аз знам, че до година пак ще бъдат тук. Пак ще донесат и ще нарисуват картини, които ще са още по-добри. Не знам докъде можем да стигнем с тези картини. Но най-хубавото е, че от всички тези наши приятели, по една картина остава за фонда на галерията, с което ние можем да се похвалим и с което ние можем да правим много самостоятелни изложби, не само тук,
Както скоро беше, нека да ми поправи господин Бойчев, имахме изнесена изложба в град Силистра. Аз съм единственият, така да се каже, като рядка птица в момента, черно-бяла графика сред всички цветове, които моите колеги са представили тук. Но мисля, че това е само едно така леко обогатяване на колекцията на галерията, защото е хубаво да има графика, която българската графика е все пак на едно много добро ниво. И не само в моя лице, а страшно много мои колеги има, които са значително по-добри от мен, които са значително и по-известни от мен. Няма да е лошо техните работи също да се появат тук в един или друг момент на този празник на града, който сам по себе си е преживяван. Ами то е... Изложбата е предшествана от пленер, а то така се прави, за да може след това и част от творбите да останат тук. А пък и като оставите по една творба като дарение на тая галерия, тя ви връща по някакъв начин и после. Точно така е и аз. Пак казвам, аз за първи път идвам в Тутракан. И това е още едно така незабравимо за мен впечатление. Възхитен съм от локацията тук на галерията, която всички казват, че не е все още точно залата за галерията, че това е обреден дом и така нататък. Но въпреки всичко, нещата изглеждат прекрасно в тази среда. Това е любимият ми празник. Аз вече съм го възприела като традиционен фестивал за Тутракан. Да, то си е традиция след толкова години. Аз не бих могла да си представя, ако нямаше такова събитие като огнението. Ако последната седмица на юли месец не е огнението. Да. Мисля, че всеки трябва да посети Тутракан специално, за да изживее това събитие. Картината не е фотография. Тя не отразява мигът. В нея би трябвало да има закодирана идея, за да е картина. Това е прави изкуство. От едното до другото, защото има и нормално е картини, които са пряко инспирирани от Тутракан. Как да няма лодки, как да няма рибарска махала. Какво да ви кажа? Да ми спомняте думата постмодернизъм. Той допуска пришиване на различни концепции, контексти, стилове, едини в многообразието. Това е между... Чисто по-европейски. Логото, да, на Европейския съюз. Ами ние сме... Дунава е все пак артерията, по която Европа идва в България. Ние сме на Дунава. Така че е една събирателна в това отношение, включително и по отношение на изкуството, изобразително. Да, точно така. Това е, може би, една от най-добрите изложби, които са се правили на местно ниво и цялата поредица на пленери, на които съм имала възможност да присъствам и има много какво да се научи. Фестивалът Огнения Дунав, който се провежда винаги в края на юли, се превръща в ежегоден празник, който привлича хиляди посетители от България, Румъния и не само. Let there be no doubt, I can...